Здравейте, аз съм Кико от екипа на WebSEO и се надявам да ме чувате добре в този топъл, прекрасен зимен ден. Искам да поговоря по една тема за обновяването дизайна на вашия сайт, на нашия проект, на вашия проект. Трябва ли да се прави, как трябва да се направи и по такъв начин, и по какъв начин. Сега, няколко разяснения. Много хора достигат до намерението за обновяване дизайна на техния сайт, защото според тях техния сайт вече е с устарял дизайн и искат чисто визуално това нещо да го обновят. Обаче, пък този дизайн им върши супер работа, имат си клиенти, имат си запитвания, поръчки и така нататък. И сега задачата се пита, трябва ли подобно нещо да се обновява и какъв е правилният начин да се направи. Това е така единият случай. Вторият случай е този, в който наистина имате много устаряла технология, която е абсолютно неактуална, която няма мобилна версия, има технически грешки и така нататък. Там ще кажа няколко думи за това. Сега, когато имате работещ проект, който прави някакви резултати, моят съвет към вас е не да сменяте целият проект и целият дизайн и функционалност на сайта и цялата му структура, а да правите поетапни промени едно по едно. Тоест, виждате това, което е най-важното нещо според вас към настоящия момент и там правите промяна. Да кажем, че в онлайн магазина ви има форма за поръчки, която е трудно ползваема. Вместо да се прави изцяло нов сайт заради едната форма за поръчка, моят съвет към вас е да се обнови формата за поръчки в настоящия сайт, тя да се подобри, да се улесни и след като бъдат извършени промените, да се анализира ефекта от тях. Има много начини да се направи такъв анализ, сега няма да влизам в това нещо, ще подготвя по-нататък друго видео по въпроса, тъй като това влиза по-скоро в сферата към Conversion Rate Optimization и с различни инструменти това нещо се прави, има си подходи, така, да не се разклоняваме много. Но подобрявайки това нещо, след това можете да помислите за нещо друго. Добре, кое е следващото нещо, което е супер важно за моите клиенти, което е голяма пречка. И аз да обходя сайта, я да питам клиентите, това удобно ли е, това удобно ли е. Може някой клиент да каже, ами трудно ми е да намеря телефонният ви номер. Добре, окей, дай да сложим някъде номер на видимо място. Може да е в горната лента на сайта. Може някой клиент да каже, беззвъня ви, а не вдигам. А вие, вашата фирма, може би да сте излезли в отпуск за 5 дни, примерно по случай някакви национални празници. Добре, дай да помислим да не се случва това нещо. И да сложим една пак някъде в лента или в съобщение, в еди кой си период от време, ние ще сме почивка. Пратките и обаждания ще бъдат обработвани на еди коя си дата, за да може клиента да знае и да не се чуди. Тоест, друго, може мобилната версия да не е удобна в някои нейни страници, аспекти, функционалности. Може да се обходи също да се направи одит и да бъдат взети съответни мерки и решения за подобряване на тази мобилна версия. Това са поетапни неща, от английски ми да кажа incremental changes, въз основа на които може да се върви напред и да се правят нещата. Другия подход е радикално всичко да променим, т.е. махаме изцяло стария проект, отразваме в пъпната връв с него, правим нещо напълно различно. Окей, хубаво, кой ви гарантира обаче, че новия проект ще работи по-добре от стария? Искам да ви кажа, че дизайн и визуалната част не винаги е носител на по-голяма бизнес ефективност. Бизнес ефективността е тогава, когато ти си постигаш резултатите, които искаш. Обикновено бизнес има една от следните две основни цели. Привличане на поръчки, ако става дума за търговия, някаква пряка онлайн търговия, обикновено на дребно, или получаване на запитвания. Ако вашия сайт обслужва тези цели и ги обслужва добре, бъдете много внимателни в неговите промени и апдейти. Ако вашия сайт не ги обслужва, тогава може малко по-радикално да подходите. Или ако нещата са много зле, може по-радикално да подходите. Но при втория случай трябва да помислите, моят продукт дали се търси на пазара, дали хората имат интерес към него. Не всичко може да се продава на всеки пазар и през всяка платформа.
Ако искате да продавате спешни водопроводни услуги, например, Facebook не е най-доброто място, защото такъв тип услуги са по-подходящи за Google Search. Това са услуги на заявка. Ако искате да продавате подводници в България, това не е съвсем вашето място, защото няма толкова клиенти за тях. Ако искате да продавате частни самолети на хора с така заможни хора, България има някакъв пазар, но не може да се каже, че е голям пазар за такъв тип продукти. Ако пък имате продукт, който е лош, има дефекти, вие ако успеете да го мащабирате през добър маркетинг, добър продажбен процес, добър менеджерски организационен процес, добър екип, правилно разпределение на ресурсите, но този продукт се връща или има оплаквания към него, това също не е най-добрата стратегия. Ето защо трябва да се комбинират нещата. Добър продукт, добър маркетинг, добри продажбени организационни работни процеси, добре организиран дизайн на сайта, за да може все по-голяма част от клиентите да се превръщат, т.е. конвертирам от конверт, превръщам се, все по-голяма част от клиентите да се превръщат и в купувачи. Това е много важно. Т.е. от потенциалните клиенти се превръщат в купувачи. От посетителите, от потребителите да се превръщат в купувачи. Надявам се с това видео да съм ви бил полезен. Нека да обобщим. Да не се правят по възможност радикални промени изведнъж. Incremental changes, т.е. поетапно подобряване на проекта и неговата дейност. Трябва да ви кажа, че това работи много добре. Възприели сме го като подход така в последните години. Резултатите, които се получават, смея да кажа, че са супер добри по всички проекти и предумно при хора, които се вслушат в това, което им се казва. С другите ние и не работим. Или работим кратко и прекратяваме. Това исках да ви споделя. Сега искам да ви пожелая един продуктивен ден. Ако имате въпроси или нещо да ни споделите, направете го в коментарите и ще се радвам да ви отговоря. И да проведем един хубав, задушевен разговор на чаша виртуално вино. Благодаря отново, хубав следобед и до скоро!